След победата, която Локомотив успя да извоюва и при гостуването си на ЦСКА, днес успя да победи също един отбор от челото на класирането Черно море, за което господин Томаш ви поздравявам. Трите точки, разбира се, са много ценни, но бих искал да започна с това мощни скандирания на вашето име след края на матча. Предполагам, това също много ценна награда. Най-ценното за мен е отбора. Тук искам да поздравя специално момчетата и един специален човек за мен, който така ме подкрепя и носи късмет. Изграхме един матч с доста добър отбор, който мисля, че 7 години вече господин Илиев с добър треньор е начало на този отбор. Играят машинално, знаят положителните си страни. Ние сме отбор в процес на изграждане наново. Днеска започваме матча с 6 футболисти под 23 години и влязоха още двама. На такъв етап сме, че не мога да не бъда доволен от начина, по който играем. Лично аз искам още повече да контролираме събитията, но с оглед на ситуацията и положенията, които имахме, ние имахме повече и по-чисти. Да, отмениха гол на Черно море, но това, което видях сега набързо, същия гол ни отмениха на нас срещу ЦСКА. Доволен съм и искам да поздравя футболистите. Сам изтъкнахте, че Черно море е качествен отбор. Днес запазихте вратата си без гол. Предполагам също една добра новина за вас като треньор. Абсолютно. Всеки един матч, в който побеждаваш, особено когато е на нула, е добра новина. Но, скромно, тепърва има още доста матчове. Ние трябва да се знаем реално къде сме и да оценяваме ситуацията. Казахте скромно, но все пак има един любопитен факт. Вие сте второто най-резултатно нападение в елите и 17-ти различен голмайстор отбеляза за Локомотив през сезона. Това още един път показва това, което казах на футболистите, че нашето семейство взе спечелен днеска мач. Така че това е факт, който мога да се горде. Казахте, вие сте отбор, който изгражда стил. Излизате от серия с много сериозни съперници, Лудогорец, ЦСКА, Черно море. Какво лице показа вашия отбор? Показва, че мога да бъдем адаптивни, мога да бъдем гъвкави. Не само това, че трябва да притежаваме топката, но това е много важно, за да може да контролираме събитията. Днес хвърляхме доста усилия, както и предния матч с ЦСКА. Преди това матч с Лудогорец, гъст цикъл. Видях и данните, които са доста добре и съм доволен, но най-важното е постоянство. Думата постоянство. Не можем да бъдем... Да, млади момчета, правим грешки, но ако искаме ни да се превърнем в фактор в първенството, ние трябва да бъдем постоянни, да надграждаме мечтите си и да вярваме в себе си. Само преди малко споменахте името на Илиян Илиев, също много утвърдено име в сред българските треньори. Носи ли ви допълнително удовлетворение, че днес успяхте да спечелите това съревнование? А вие имате и много близки цифри в баланса при треньорските срещи. Аз не разглеждам така нещата. Бил съм футболист при Илиян Илиев, учил съм се от него, продължавам да се уча. Но съперничеството е 90 минути на терена. Мисля, че ние самите треньори трябва да показваме по-голямо уважение помежду си, да бъдем по-сплутени, за да може да управляваме спортно-техническия процес. И финално, преди време използвахте една метафора за когато Локомотивът набере скоростта. С каква скорост се движи сега Локомотив? Откакто съм тук, наистина аз го чувам това постоянно, но тази скорост е на крилете на тези фенове, на тази магия, която има тук в този отбор. Искам да поздравя публиката, искам да поздравя собственика, искам да поздравя футболистите и специалния човек, който в началото казах за него. Добре, благодаря ви.